Да. Тук сметната е направо... Ама вие си стой така, не готино да има хора. Така, елате лекичко насам, много малко, стига. Стойте сега да видим така. Калимера, Оливера. Това лампа ли е това белото въжение? Да. Може да включим? Може. Да изключим или да Да включим. Да ми се Да. да ми се включи лампата. Каква е тази лампа, бе? Газар. Не, пак, терикатите такива, брат. Чакай. 40 лева. Да, смисъл да я Как я гледаш? Откъде е да? Това си купа. От Ориончето. Е, това е добро. Не, от... Орион ли беше? От Орион беше там. Кажете нещо само да видим. Ясо елада. Да, пас да направо проговори на гръцки, знаете. Добре. И дайте да направим едно теsto. Да снимаме. Ясо елада. Ма няма да ми се получи без Виж, не, чакай само да Актьорската видим. игра се разиграва. Виж, как малко друго да учи. Я, тихо малко. Ма тия двамата отзад не кефа деца виждат. Да, не е готино. Иначе виж картинка. Това розово така си с сега, малко че с- Супер е, добре, ама замахнете чочи. Чочи, Няма и да се хвърнем. беше приятно. тия си тръгнава. Те се обидиха. Много тъпо. Ще ти Те са кажа нещо. на мотора на... Макар че той с тия шефове е нормално си тъпо обиден. И да. Тя Данчето е много остър. Добре, айде, душици. Айде, аз съм... Тихо сега, моля. Работим! И... Екшън. Ясо елада. Ма няма да ми се получи без яй. Не. Супер. Браво, много добре иззна. Само че пак бързаш да развалиш кадър. Аз ти тръгвам. Добре, само още веднъж. Може ли малко по-тихо, извинявайте? Горе, моля, тихо! Раз, два, три, работиме. Ясо елада. Ма няма да ми се получи без яй. Не. Браво, това беше топ. Добре, айде имаме го. Искам да сме бързи. Шак, шак, шак. Нали да ми се виждат чепиците отдолу? Не. Добре. Супер. Добре. И сега какво беше? Чакай само секунда. Сега продължаваме сме тук. Тук той не. Ма седна направо. Еми сега вече може да седнете. Ясуелада. Ясно учих някаква гръцка дума, бе. Добре, Данче, вземи си учебниците. Тя да си учи. Дай си ми посока. Тя Данчето обича да си учи. Да си назубря. Това ти е стойката. Дай да го тестваме. Раз, два, три, работим. Здравейте отново. Ние сме Фликър, един от най-успешните и най-разпознаваеми брандове в България. Стоп, чакай, супер, много добре. Беше за бижуто, ма. Чакай се, души. Уросите тропато и микрофона. Така ще ги тръпиш, да. Дропът ми на микрофона. Иначе гледай, супер си, бе. Супер. Нали? Топи. Много газарско. Стърчат ли ми антените? Стърчат. Чакай. Много тъпо. Няма ли нещо да ги залижам? Вода може да ги залиша. Полюли си. Той ни изпочупи тук. Те щупи, плюе! Така. Той иначе ходи в Монако. Да. Така. Добре, готови сме. Раз, два, три, работим. Здравейте отново! Ние сме Флика, един от най-успешните и разпознаваеми брандове за бижута в България. И тъй като тук ни стана много студено и тясно, идваме при вас. Гърция носи много специално място в сърцата ни. Чукнах микрофона. Нищо ли? Добре. Добре. Да, от начало. Добре. Супер. Да. Здравейте отново! Ние сме Флика, един от най-успешните и най-разпознаваеми брандове за бижута в България. И тъй като тук вече ни е студено и тясно, решихме да дойдем в Гърция. Тя така или иначе носи много специално място в сърцата ни. Така че идваме при вас. Супер, браво. Още веднъж добиваме само резерва. Защо носи място? То не се казва Само, Гърция. чакай. Ма това много тъпо. Много стърчеше това. Ма дай да Ядеш. я си не покри ръката. Да, ръчката дай вода. Много малко, защото То много. направо ми отзад логото и точно осветява косата. Иначе супер. Тие сега като си го дръпнала на най-горещото. Да, и то право се изкъртило. Взема ги худи отгоре. Какво беше? Тук тя писала текста, аз въобще не знам. Добре. Йоанка, Да сложиш къде си микрофон. батенце? Тук. Ево дай микрофончето.
Аз се чудих, брат, какво ми ще умори? Се разходиш. Така. Раз, два, три и... Са? Айде, работим. След дълги проучвания избрахме точно теб за наш таен агент и посланник в Гърция. Предизвикваме те да заведеш флика на най-горещите плажове, барове и кафети, да изкарате едно невероятно лято заедно. Добре, още веднъж, супер. Раз, два, три и ти си. След дълги проучвания избрахме точно теб за наш посланник и таен агент. Предизвикваме те да заведеш флика на най-горещите плажове, барове и ресторанти и да прекарате едно невероятно лято заедно. Браво, бе! Шота Марина Сенов! Ела да видиш само. Дали ти харесва. Ами, да ми харесва. Раз, два, три, работиме. Замяна, ние ще ти... Чакай, стоп. Начало. Тук ще се борим за него. Шефът е виновен, бата, той обърка, вие сте перфектни. Викаш си. Аз трябва да шушна, но това не може да шушна нормално, защото аз преди да се чудя. Не бе, ти си шушна нормално. Лекичко, да. Да. В смисъл... Искаш ли да ми кажеш докъде стига Дончето, аз да им подавам сигнал, защото тя се бърка, Точно защото станаха е много гледа. задачите, да снима, да гледа, да регулира. Като ти стигне, там ли ти трябва следващия? Къде като ти стигне Тя Дончето? като стигне ето тука, минава Да след. пускам, Добре, да. да, ще ти пускам колата. Добре, айде, давайте, чакайте сега. Тишина! Тишина! Замяна, ние ще ти подарим пълна фликата газировка за цялото лято. Остане, ще тръгна. Ами защо не идва по тук някой по работа, не иде някой? Нито някой каза нещо. Значи тя Добре, айде, давай. Виж, гледай мене. Като ти кипа тръгваш. Чакай сега секунда. Тихо горе. Раз, два, три, ти си. Замяна, ние ще ти подарим пълна фликата газировка за цялото лято. Част от нея вече сме подбрали, а другата ще можеш да си набавиш сам в сайта ни flika.eu. Добре, още веднъж, супер. Знаете ли какво? Ще минавате плътно един за друг, защото е по-готино, повече суматохи. Добре, имаме и материали, Ами имаме според да. мен да, първи като си Знаете ли на какво? дивана, Не, да слушайте. Минава един от тук. Какво? Застава е тук. Идва другия, застава тук, връщаш се. Заставаш тук, третия минава, застава там, връщаш. Сещаш ли? Ама я да генерална Я репетиция. не знам да репетиция, че ясно. Минаваш. Чакай, че се оставяме тук неща, за да взимаме нови неща, нали така? Примерно, да, супер, добре. Ето, виж, това е човек. Това е. Жеке му. Ето ви. Ето Две ви. неща. Идеално, айде. Искам да сте на каквото ти дойде, минаваш, не оставаш. най-повече суматоха. Раз, два, три, работиме. Замяна, ние ще ти осигурим пълна фликата газировка за цялото лято. Част от нея сме подбрали предварително, а другата ще можеш да си набавиш директно от новия ни сайт на гръцки. Освен това, сме ти подготвили индивидуален код за отстъпка, с който ще можеш да разгласиш благата вест, че Флика е в Гърция. Браво, бе! Браво, бе! Бате, много ме кефи. Влезе, Влезе, това е аз стърчи. Мога да стърчи маличката му. Аз съм ти косата, Не да видим само. А така ако направят да, Хайде, тъпо ли е? колегите, това е. Това, да. Тъпо ли е така да направят да? Нещо. Очакваме твоето да. Да, това е хубаво, да. Добре, айде. Добре. Тихо! Тихо, моля. Раз, два, три, играем. Очакваме твоето да. Под формата на 2 имена, телефон и адрес за доставка. Нямаме търпение. Хайде, че колегите товарят вече. Браво, мужици! Още веднъж. Иначе беше топ.
Малко, една идея по-бързичко да влезеш, като Добре. взеш и си. Да Ела малко. събор. Оп. Така, раз, два, три и работим. Очакваме твоето да под формата на 2 имена, телефон и адрес за доставка. Нямаме търпение. Хайде, че колегите товарят. Хайде. Това беше топ. Добре. Това. Next play. Добре, ами айде се преобличаме за това с моторите и първо да заснемем моторите. Това е. Як. Добре ли е? Много е добре. Скариди, мариди. Тук ще снимам. Така. Брат, това е много газарска. Само, че знаеш какво? Завърти под носа. 360 градуса. Още? Стига. Това е. Може ли малко тихо само да се внесеш? Една секунда само ни трябва. Добре. Раз, два, три, работим. Вижте нашите свежи предложения на flickr.eu. Остави! Ела ти доброто! Цялата съм в риба! Ела да видиш. Ти ще седнеш на този стол. Да. Ако може само... Рибата не трябва да се вижда. рибата. Така че Да. аз да си вържа ли косата или... Стой да видя как ще е кадър. Охо, топ. Тук по-след както реши моето музика. Добре. Да, ти си. Да. Спри за секунда. Дай пак. Чакай, сега ще ти кажа. Стой. Секунда и... Чакай да центрирам кадъра само. Да. Това е. Така. И е така отгоре може. Чечо и се дояде. Яш. Питаха ми ли? Това е много странно, защо така? Доядеме се много. Като и аз, Може да като е лежим така... тук. Не. Сега искаш да забиеш ножа, сега ще хвана пак и лицето обаче. Да знаеш. Добре и... Давай. Браво, бе! Чечо си сипах ракетата. Кажи нали Иван, чакай почва Журка, Действайте и той може да си реже да стане на това ще Давайте! буквално 2 секунди клипче. Ай, оба! То ти добре ли? Върха сте, моля ти се. Стилистика така. Идеални сте. Добре ли съм? Ама, това е Гърция. Еми вижте. Умари. Направо сте върха. Браво. Може да си пием, че Логото напред бе. Тук позициониране. А слушалките? Се вижда, добре. Стоп! Не, брат! Ево да видиш! Пак да нормално. Аз чета, тя се вижда. А виж, пасиньото по-добре и с лимон. Много е прекалено. А ти ли да си снимам? Да, и трябва да сложа на един Мале, лимон, то- едни слушалки, Чакай, следващата ама ще той да малко музика. по-интересно. С синьото, нали? Се приближа. Е, така да като си тук, да се възползваме от тебе. Твоите очи